странность признаю, в час майна истина сам влюблена в Виктор. Так, а смесь, мы все разделили. Не хора, аз чем да ги прекъсвам, не мога, не издържам, съвсем сериозно ви казвам. Обаче аз май наистина съм влюбена в Виктор. Не хора, аз чем да ги прекъсвам, не мога, не издържам, съвсем сериозно ви казвам. Не хора, аз чем да ги прекъсвам, не мога, не издържам, съвсем се. Май наистина съм влюбена в Виктор. Не хора, аз чем да ги прекъсвам, не мога, не издържам, съвсем сериозно ви казвам. Nu ne-am fi despărțit. Bătas. Mai naistina s-a vlubana v Victor. Sme razdvajali. Aj se mi naučila celo večnost. Subiešemo separado. Чувството, че тези срещи на Виктор не продължават 5-10-15 минути, а цяла вечност. Бачас. Май наистина съм влюбена в Виктор. Не хора, аз чем да ги прекъсвам, не мога, не издържам, съвсем сериозно ви казвам.